семейството като ценност в модерния свят, организирано от списание. Всичко започна в един ноемврийски ден на 2011 година в Бургас, където се проведе конференция за семейството като ценност в модерния свят, организирана от авторитетното списание Юмит, в превод Надежда, което всеки месец радва своите читатели и ги запознава с ценностите на семейството и подрастващото поколение. Изпълнителите на музикалната програма бяха ученици от Национално училище за музикално и сценично изкуство професор Любомир Пипков в Бургас, видяхме едно импровизирано изпълнение на Малкия Мартин. На него посвещаваме този филм. Мартин. Роден в семейство на интелектуалци. Майка инженер, баща юрист. Още от 3-годишна възраст родителите му забелязват нещо необикновено в неговите музикални изяви в семейната среда. Затова правят всичко възможно детето да учи в музикалното училище в Бургас, като му осигуряват посещение в музикалната школа при добре подготвени учители в областта на музиката, пеенето и актьорското майсторство. Нека проследим неговото развитие в областта на музиката и пеенето, да хвърлим поглед върху възпитанието му в семейството и в училище. Да чуем неговата класна ръководителка, какъв ученик е Мартин и как се развива. Познавам Марти още от първата изява в нашето училище. Казвам Марти, защото всички го знаят така. Едно дете, което още стъпвайки на сцената, на подиума, започват овациите, преди да си е отворил устата или преди да е започнал да свири на пиано, на ударни. А много често той е и конферансие на големите наши концерти. Благодарна съм на Господ, че ми е дал призванието първо да бъда учител и второ, че ме срещна с Марти. След като в 4-ти клас той вече беше официално в моя клас. Тогава, когато започнах да се интересувам за неговите изяви, аз виждах онова, което още в първия момент всеки очевадно би забелязал, неговият талант. Едно, че той го постига с много труд и аз смело мога да кажа, че независимо, че една година по-малък от своите съученици, той е изключителен работохолик. Но това дете прави всичко възможно, за да израства и го прави по един такъв много незабележим, бих казала, начин, защото всички, които го познават в училище, винаги са споделили, че са възхитени от изключителното му възпитание, което е демонстрация в добрия смисъл на думата във всяка една ситуация, от добронамереността, която винаги може да се открие на лицето му, от усмивката, забързаността, от това, че той днес е тук, връщайки се в училище на следващия ден, заминава за друга изява и много често притеснението, което съм виждала на лицето му, как ще навакса всичко това, което той е пропуснал. Опитвала съм се винаги да го окуражавам, да бъда до него. Не знам доколко съм му помогнала, не знам какво е научил от мен. Той може да го каже, но аз мога да кажа нещо, което малко учители казват, че аз съм научила от него някои неща и че той ме научи да се усмихвам повече. Казвам се Мариета Секлемова. Аз съм вокален педагог на Мартин Йорданов. Той дойде при нас в хоровата школа, когато беше на 4 години. Едно маничко и много симпатично дете.
с дрезгав глас и с особен пламък в очите. Започнахме тогава с него и всичко това, което е в момента, го е постигнал през годините с много труд, с постоянство, с упоритост. Първите ни участия или началото беше когато се занимавахме за шоуто на Слави. Имаше едно предаване, кандидати за слава, и тогава решихме да опитаме. Не знаехме какво ще се получи, но в крайна сметка той стана четвърти от доста кандидати. Оттам тръгнаха нещата за различни конкурси, както и в България, така и в чужбина. И малко по малко той се развиваше и постигна много неща. Микрофона плътно до устата, за да може да се чуе. Добре. Нали? Аз се казвам Мили Бедросян и съм вокален педагог в детски хор Милка Стоева, град Бургас. Занимаваме се с малки и големи деца. За Мартин мога да кажа, че той от маничък постъпи в хоровата школа и тъй като имаше много разностранни интереси, разбира се, родителите му го записаха и на уроци по пиано при мен. Мартин е едно, личи му и в изпълненията, едно много будно, много артистично дете. Заниманията ни по пиано са свързани главно с неговото музикално образование, с неговите изяви на сцена. Той така обича да съчетава пеенето с пиано. Малко трудно се е работил в началото с него, тъй като повечето момчета обича да играе, не му се занимава с много репетиции, но крайният резултат винаги при него най-често е така с успех увенчан. И още много други качества има. Разсъждава като голям човек, нещо, което отстрани човек не подозира, че го притежава. А той го има с много добра преценка на обстановката, на обстоятелствата. Не неща, които не са така добре развити сред децата. И това във времето му е помагало, защото в повечето конкурси, на които той се явява, той се връща с награда. Изключителният талант на Мартин е забелязан и от видни специалисти в областта на музиката и пеенето. На 5 години той вече участва в телевизионни предавания със свои изпълнения.
месец секса пил. Става си аз добре, това съм суперстар. Но как да съм и тук и там, не знам. Флейта и английски чудо всеки ден. Нямам и минута време и за мен. Много сори, Нели, носи стръг. Пак ме чака нов урок. Бом, ти си бомбон. Сладка, много готина си само за купон. Бом, ти си бомбон. Готина си за купон. Дали знаете, трудна работа. Карал съм на училище на купон. Казал, че съм много готин, супер мил. Имал си късмет и усет секса бил. Знам си аз добре, това съм суперстар. Но как да съм и тук и там, не знам. Сладка ти си Жулиета, но люби. Няма начин с мен не става, с друго върви. Много сори, маги, носи стръг. Пак ме чака нов урок. Много музикален, много артистичен, много добре танцува, не мръдна интонационно, развит номер, флиртува с камерата, флиртува с публиката. Имам огромното удоволствие да ви представя едно момче, прекрасно, талантливо, наистина целунато от Господа. Той се завърна преди 2 седмици от Международния фестивал на езиците и културите, който се проведе в Нью-Йорк. Той представи България там. Той на изключително ниво. Така че, нека да посрещнем с аплаузи Мартин Йорданов. След дълъг небесен галоп, конете си слънчо разпрегна, засили се скокна и хоп, забивка от облаци легна. Едно незаспало момче видя как под плащена стража сънят се превърна в щурче и весел с песен закрачи. Нека чуш турчето как пее над двора. Нека нощ, сладък сън и спокойна от мора. Нека нощ, чуш турчето как пее над двора. Сладък сън, нека нощ, мили хора. И от тук започва трудният път към голямото изкуство. Към Международната младежка олимпиада в Истанбул, където Мартин представя блестящо България и получава най-голямата награда на този голям форум.
Според регламента, той изпълнява песента на турски език. За постигането на този резултат на Мартин голяма помощ оказа ръководството на списание Юмит при подготовката и изучаването на турски език, защото такъв е регламентът за участие в Олимпиадата в Истанбул. За кратко време той научава текстовете на песните и особеностите при изпълнението им. 16 юни 2013 година. Олимпийския стадион Ататюрк в Истанбул. Başka duygularım başka yerde. İster güneş uyak beni, yağmur mu ova bak beni. Aklım başka duygularım başka yerde. Yok, albatmaz asla beni bir gün ayrılık. Pişmanlığım nefret olmaz, öfke olmaz. Senden daha çok hasret bulunmaz. İster güneş uyak beni, yağmurum ovalat beni. Açıyorum sevinçlerle yaşat beni. İster güneş uyak beni, yağmurum ovalat beni. Açıyorum sevinçlerle yaşat beni. Rüzgar savurdu beni böyle. Bu mutlu tutsak benim altın kafeste. İster güneş uyak beni, yağmur mu ovalat beni. 250 000 души аплодираха Мартин, спечелил първо място в изпълнение на песента «Дели Гюнлюм» на Мустафа Дженджели. А 130 000 души бяха седящите в съоръжението и толкова гледаха грандиозното шоу отвън на големите екрани. Лично държавният глава на Турция, Реджеп Таип Ердоган, на крака поздрави всички участвали ученици и посочи, че Мартин пее не с езика, а с сърцето си. И аз като баща на Мартин мога да кажа, че той е много добро момче, много добър син и което е по-важно, че още от ранна детска възраст, може би някъде около 3 години, забелязахме, че е така артистичен, пее вярно, има така музикални качества и нюх. И много се зарадвахме, когато
в детската градина беше ходила госпожа Светла Стоева, ръководителя на хоровата школа Милка Стоева, която по принцип Мартин и сега посещава, и го беше поканила да участва в детския хор. Там те откриха вече чисто професионално неговия талант. И лично аз бях много щастлив, че той почна да се развива в областта на музиката, актьорското майсторство. Установиха неговата артистичност, неговото сценично поведение. Започнаха да го доразвиват, моделират. А пък от своя страна, аз винаги съм се мъчил да му помагаме с каквото можем. Най-вече да го обезпечаваме в непрекъснатите му ходения в страната и чужбина по различни конкурси, фестивали, там където го канят, защото той все пак е още малък и нормално е винаги да бъде с придружител. От друга страна пък, благодарение на него, може да се каже и поканите, които му отправят от цял свят, може да се каже, че и ние бая пообиколихме. Така че, дето се казва, има една взаимност и дай Боже, така и за бъдеще да продължава да се развива, да укрепва таланта си, да го развива, както в областта на музиката, така и в областта на актьорското майсторство. Аз бях човека, който накара Мартин да започне да свири на пиано и изобщо да развива музикалната си дарба. И смятам, че за сега се справя добре. Подкрепяме го изцяло и във всичко и искаме това, което прави, всъщност да го забавлява, а не да му бъде неприятно и трудно. Така че той ще се занимава с това, което той иска да прави. Това е основното, което аз смятам. Годините бързо отминават и се нижат като зърната на броеница. Времето за активна творческа работа предстои пред Мартин. За да се трупат все повече дела, за да се трупат прекрасни дела в творческото развитие на Мартин. Детето чудо.